На третия ден от Коледа, 27 декември, православната църква почита паметта на свети Стефан, първият християнски мъченик и първи служител архидиакон в устройващата се Йерусалимска община църква. От времето на апостол Павел насам всички наричали свети Стефан първи мъченик, защото е един от първите жертви на християнската вяра. След възнесението на Христос били избрани седмина души диакони, които да се грижат за домакинските работи на християнското общество, като пръв между тях е Стефан. Обезпокоени от нарастването на броя на християните, членовете на съвета на юдейските старейшини влизат в спор със свети Стефан, но не устояват на духовната му сила и мъдрост. Затова възбуждат народа срещу архидиакона, като го обвиняват, че хули Бога и Моисеевия закон. Разярената тълпа го изкарва извън града и започва да го бие с камъни. През 5 век част от мощите му са открити чрез видение и са сложени в Синонския храм в Йерусалим. Стефанов ден е последният празник в годината, за който хората казват, че затваря кръга на старата година. На този празник семейството се събира около обща трапеза с местни ястия. На масата присъства свинско със зеле, баница с месо. Младите семейства ходят на гости на кумовете си или на по-възрастни роднини. На Стефанов ден се спазват обичаите за мръсните дни. През този период хората се пазят от злите сили. Не се ходи навън през нощта, а жените следват редица обичаи, за да предпазят домовете си от злото. Днес имен ден имат всички, които се казват Стефан, Стефана, Стефания, Фани, Венцислав, Венцислава, Венчо, Запрян, Стамен, Станимир, Станимира, Станислав, Станислава, Стоил, Стойка, Станка, Станчо, Стоян, Таня, Цанко, Цанка и всички техни производни.